Здравейте, мили приятели! Искам да ви поканя на 20 юли в Летен театър, град Бургас, на нашият концерт-спектакъл с Симона Загорова, със специалното участие на Ники Славеев, с съдействието на Арт Мелпомена. Билети може да намерите в Билетен център, часовника, както и да ги откриете в онлайн платформите на Eventim и тикет портал. Нямаме търпение да се видим. До скоро!